Аз съм Nilfer Games BG и днес ще направим втора Майнкрафт поредица заедно с приятели. Само с един приятел. Desi Gaming BG. Събери дърво. Да имам. Сега тук го почнахме за... Дали за... Ей! The Killer BG. Да, джойна. И с The Killer BG. Макар че той на 100% само ще ни убива. Кой ти каза? Ако не ни убива, ще е с тримата поредица. Имам 30%. Аз виждам Desi Gaming. А мен не ме ли виждаш? Да, ти береш дърво в момента. Да. Защо? Аз виждам и цялата Ето го The Killer. Мен ме изкара. Стив Левна. Да. Я ела The Killer. Ела да... Ой, къде падна аз? Стив Джойна. И това е голям късмет. Не ме изкара заради батерията, имам 30%. И само заради... Да, бе, защото ми Мага затъмнява. бати тъпото, брат, само заради батерия. Не затъмнява ми, това е яркостта и... Деси, Хрис, Кой? ела, Чакай, се скача. елате на там. Имам едно пясък. Тук има мина. Хора, кой иска да живеем, да си съберем много храна, да имаме легла и да живеем в мина? Ранълди. А? Ранълди. Нали аз сега направих меч и отивам да събирам. Ще си направим и легла. Втора мина. Още една овца. То вълна е само това. Намерих гъби. Една. Прасе намерих. Аз на къде отивам, защото аз ви губа. Ето го, Деси. Да. Ползвай ми минуто на сайта. Чек, Desi Gaming BG, едно и също. Чек, прасето не ми пусна храна. Ти къде си плюс това? Аз съм за храна. Айде. Лагна ми. Поправи се. Фак. Да знаете, да килер мой да лефтва му. Че има много хубав телефон. Къде е One Touch? Pop C3. Це Pop 3, бе. Да, бе. Аз му викам Pop C3. Да знаете, мога да пусувам малко. Една овца. Хора, Тязе. аз имам 4... Опа. Да знаете, нищо, че съм малък, ама пусувам. Аз имам 4 вълна. Сега като бие и това. Ето, 3 бяла и една сива. Задет му удари. И... телефона сам се управля. Следваш ли ма? Да, точно за теб съм по-добре съм спричах, защото ако те удара, то убия. Аз съм с бояк скин от 2 Голям работа, бе. Човек, сега ние за скинови ли играем или за канал? Или правим клипче? Според мен правим клип за каналовете. Да. Скиновите... Геби. Аз чупа. Телефона ми само се управлява. Кой ви говоря? Че карата си някой хубав байон. Че аз мразя много тия байони. Много е хубав телефона, казвам ви. Купувайте си го. Аз да ви кажа, че няма батерия, накрая ще ми се изключи. Ще трябва горе го зареждам. Аз я да видим какво е това. Аз намерих байон със села. Тъй, че който... Ако имаш телепорт, казвам ти, ще аз се радвам доста. Ето го. Къде го? Ето, вижте. Къде селото е? Аз съм за тебе. Я само да си видя скина. Воза. Аз не ви виждам. На мен отгоре какво ми пише? Чакай. Дай да видя аз. Стив. Аз съм с Стив, бате. Промени си го. Сега. Деси, имаш 8 камък. Имам. Баси телефона. Я да съберем. Аз ви изгубих. Знаем. Не ми дай да хода и бързо. На мен не ми дава, защото съм изморен. Имам само 3 бучета. Аз имам 2. Аз имам 3. И аз имам 3. Аз имам 3. 3. Аз имам 3,5. 3.
2,5. Който е с мен да хареса, ако мрази да копа. Аз обичам. И аз обичам, ако има нещо диаманти, по-те сериозно. И аз. Ама иначе. Добре, аз имам 7. Не виждам. Аз мога да направя 2 легла. Имам 7, тъй че... Вас се ми ни намирам, бе. Ама вас не мога да... Хора, трябва ми само едно вълна. Аз имам дърво и ще може да направим... Ами чай, ти стоиш пред кокошката. Се опитвам да я убия. Майка му в устата. На мен ми трябва също храна. Майко, колко овци. Ама сама храна. Айде, сега ми махна от бутчетата. Аз имам само 2 бут. Аз имам 2. Аз имам едно. Да, килер, стой на едно място, аз идвам. Аз съм под вода и умирам. В момента. Само това мога кара. Аз знам на къде е да килер. Аре, моля ви се хелп някой. Аз не мога. Аз ще оправя само, макар че нямам бутчета и това ми взе шибаното от кокоши. Да, килер, стой на едно място. Да, килер! Аз какво правя, бе? Чукам овца. Внимай с приказките, че си по-малък от нас. И кой да направя? То, ако знаете на площадката както са... Ако знаят на колко съм години, няма да повярват. Да. Ами, Неуфер е На на 11. 10. 10, аз съм на 11. Ти си на 11, да. Аз съм най-големия от тук и всички мога да... Нали аз сега на 10 май ще направя 11. Аз па ще правя 9. Аз по-на 12 съм. 9 ще прави. Нека дете. Аз па ще правя 11. Ба, изгубих кокошката. Ама защо прасетата тук не дават храна? Защото стъпи. Дават. На мен защо не ми дават? Човек, Да, сега защото пак ще се отрова. нищо. Я дай да тъпи да къде. Тука съм. Не се отрови! Ама гъна, къде си ти е? Сега става тъмно, аз имам само едно вълна. Нищо. На кой сървъра? Твоя. Кой ти казва? Той го създаде. Аз мислих да лефна, че да видя, че да влеза с една програма. Аз съм едно буче. Ти правиш ли в момента клип? Да. Розова овца. Вижте, розова овца. Де си? Овца. Имам розова вълна. Мога да направя 3 легла. Хора, май ще лефна, защото това е много гаден байо. Нищо не мога да намеря. Аз не мога да ви намеря и двамата. Ами аз се опитвам да те намеря. Аз се опитвам да намеря. Намерих кокошка, която ще ми отрови на The Killer. Аз съм някъде на Аз ще мра след малко, да знаете. И аз ще мра, че аз съм на половин бутче. Ами аз на колко съм? О, добре, голяма работа. 50 бутчета. Аз качвам във водата и лефтвам. Чао от мен. Сори хора, просто нямам и батерия. Загубих всички, нямам бутчета. Най-проваленият епизод. Аз нямам бутчета, па не ми пада кръвта. Бах ти пич. Намерих. Аз съм голям късметлия. Намерих един път За какво? кол, ще дето с разбереш. форма, прилича формата Аз ще на опечеш. Х. И завършва на П. Не, Кирка. на И завършва. С какво почва? С Х и завършва на И. И какво е това? Х, У. И хуй. Да, бе, кол беше. Абе, нещо. Аз умирам. Той си стои пича без бутчета. Да, той ще не мре, бе. Не знам, пича си стои без бутчета. Да. Ама, не яш храна. Идвай при мене. Аз с тия Аз събирам камък. идва. Аре, препечка, защото сега трябва да се опечеш. Идват зомбита. Аз лефнах. Що? И аз лефнах, бах. Брат, телефона ми е на 23%. Моя на 26. Това ще е за първи епизод.